Добре дошла в гласът на мира. Пространство, в което можеш просто да си поемеш дъх. Настани се удобно. Няма нужда да бъдеш силна точно сега. Няма нужда да се доказваш. Няма нужда да се справяш. Само дишай бавно и спокойно. Позволи на тялото си да омекне, на раменете да се отпуснат, на челюстта да се освободи. И може би, ако си честна със себе си, ще усетиш колко често храната е била твоя утеха. Не защото си слаба, не защото нямаш воля, а защото понякога душата остава гладна. Гладна за нежност, за разбиране, за нечий топъл поглед, за любов, за думички като виждам те, чувам те, ти си важна. И когато това липсва, ръцете търсят нещо друго, нещо мекичко, нещо сладко, нещо, което за миг да запълни празното място вътре. Колко пъти си се хранила, докато всъщност си имала нужда просто да бъдеш прегърната? Колко пъти си преглъщала, докато вътре в теб е плакало едно уморено сърце? Може би си вярвала, че другите са по-важни, по-красиви, по-способни, по-заслужаващи любов. А ти си все накрая, както винаги. Но чуй това. Ти си ценна. Ти си достатъчна и тялото ти не е враг. То просто е носило болките ти мълчаливо. Опитвало се е да те успокои както може. Опитвало се е да те запази цяла. Сега сложи ръка върху сърцето си и си кажи тихичко: аз също имам значение. Аз заслужавам грижа. И аз заслужавам любов. Няма да се наказвам за това, че съм чувствала твърде много. Поеми си дълбоко въздух и за миг си представи, че започваш да се храниш по нов начин. Не от самота, не от срам, не от празнота, а от любов. Любов към тялото, което има нужда от твоята грижа. Към душата, която очаква твоята обич. Към себе си. Ти не си различна. Ти си човек, който има нужда от повече нежност и обич. И от днес ще започнеш да я даваш първо на себе си. Бавничко,
спокойно, с грижа. И когато си готова, поеми още един дълбок дъх и се върни тук, по-мека, по-тиха, по-близо до себе си.